същото време обаче се оказва, че Борислав Сарафов всъщност според ВКС е нелегитимен главен прокурор. Вие как ще коментирате? Аз не искам да коментирам решенията на съда, но съда явно се произнася по закона, а законът е много ясен, с условията и сроковете, в които може да се изпълнява тази длъжност временно. И крайно време е нашата съдебна система да бъде така организирана, че да има истинско върховенство на правото, а не върховенство на силовият натиск върху съдебната система. Виждаме в момента какво става. Политически арести за кметове на опозицията, смачкване на дела за грабежа на Хемус, защото те са неудобни за някои. И това е резултат. Понеже благодаря. в момента, само господин президент, в момента слушам колегите, които са в Народното събрание, казват, че е излязло с предложение да бъде гласувано и на второ четене веднага закона за службите, промените за службите. За ДАНС, тоест и по-конкретно за ДАНС. Вие как разчитате този ход? Бързат от страх. Но пак ви казвам, това, което ще се засили още повече. Това е компромат срещу неудобните. Виждате как реагират на прикриването на кражбите за Хемус. Много остро. Всъщност за това им трябва ДАНС. Защото ако не бяха промените в ДАНС през 2021 година, нищо от тези скандали, които сега излизат наяве, нямаше да се знае.